Здравейте и добре дошли в епизод 2 на Креативен живот с Христо. Подкастът, в който се срещаме с хора, които са избрали да създават живота си така, както те го виждат, вдъхновяващи личности с нестандартни пътеки и кариери в живота си. Днес тук, както виждате до мен, е моя приятел Роби Николов. Здравей, Роби! Здрасти, Христо! Ние се намираме в неговото студио, което той съвсем скоро направи. След малко ще си говорим за него. И, Роби, ще ми позволиш да те представя аз. Много ясно, да. Роби е завършен музикант, свири на китара, може да пее, чувал съм го. Също така продуцира музика, прави битове и мастеринг. Съвсем скоро направи неговото ново студио, в което, в което, както казах, вече се намираме. Освен това има работа на пълен работен ден, се занимава с маркетинг. И в още нещо се записах преди малко да кажа за теб и забравих, но след малко ще го кажа. И освен това е готин интересен пич. Здрасти, брат. Забравих Здрасти, нещо. брат. Вази като интро. Аз се почувствах като звезда някаква. Нещо забравих да кажа, но а, брат, дай, -дай, -дай, -дай да го даваме чил. а, е ]ъм... много ясно. А, -а, -а сетих се. Кобе? Освен това, Роби е номиниран за битмейкър на годината, тази година в, категори... в наградите 359 хип-хоп, нали така? Е, да, бе, ама ти го каза, че съм и битмейкър, така че... Те са... но е номиниран за най-добър битмейкър. Препокриват се двете, така че споко. Споменал си го. Добре, uh, Роби, много се чудих с какъв първи въпрос да започна, тъй като вече се познаваме от няколко години, работили сме заедно, правим неща заедно, предполагам, че много от хората, които ще гледат това, са, са ни виждали вече заедно по някакъв начин. Uh, и се чуих с какво да закупая. Е, е, ти искаш да ме закупаеш? Е, не, ама те пък ако не закупая в този <laughs> <laughs> не, чуих се с какво да започна, дето и за мен да е интересно и аз ще го измислих. Ти участва в гласа на България. Да. Коя година? Две. Майка, забравих. 2018 или 2019, някъде там. Тогава се яви. Това години. беше онова предаването където се обръщат хората с а, столовете. Точно така. Да. А и ти стигна, на, стигна нагоре в това предаване? Минено нагоре, стигнах до вокалните двубои, където се състезаваш с а, друг певец. Да. избират един от вас, който да продължи напред. Да. Стигнах до там. Запознах се с много яки хора там, между другото. За хората, които не знаят, само Михайла Филева ми се обърна и тя е супер готина, но се рам, че с нея се запознах. И беше а, в отбора на Михайла Филева. бях в отбора на Михайла Филева. Доста ценен опит получих там. Видях какво е да си на голяма сцена, да те дават по телевизията. Да. Правим тайм време. Да. Защо? Защо се надъха да участваш? Ами... Какво си мислеше тогава? Тогава имаше ли авторски парчета вече? Имах, да. Да, и какво си мислеше? Обаче тогава не вярвах много в себе си. Беше много по-различно от сега. Тогава някакси от няколко години преди това много исках да се явя на нещо подобно на X Factor <сък> и гласа на България, защото гледах, нали знаеш, има такива вайрал клипчета. Да. Дето някакви хора пеят супер добре, хората им се кефат. Да. И е някакво такова готино, искаш да го изпиташ същото чувство. Да. И просто исках да изпитам тази емоция. Нямах някаква цел да печеля предаването или да стигна напред. Просто ми беше интересно. К коя му да, да, да усетиш чувството си на голяма сцена с големи имена? Това? Да, да, брат. Адреналина да си на тая сцена, да ти се обърнат тия готини хора. Да които са известни в България и са постигнали много в средите на музиката. Да. Добре, не искаш ли поне малко е така да го спечелиш? Или каза ли си, ей, сега мога стана известен да съм следващия... Не, след, как... следващия, ти... след, след, <laughs> Гери Никол, тя не тръгне ли от да такова преда? Както ти казах, аз тогава имах много такова ниско самочувствие, не вярвах в себе си и бях сигурен, че няма да го спечеля. Даже много се страхувах никой да не ми се обърне. А, да. Да, това беше много страшно. Защото познавам и някакви хора, дето отидоха и никой не им се обърна и не знам, това, това, е някакво много гадно, защото все едно... Изглежда все едно си се изложил пред цяла България, ти всъщност си показал част от себе си, таланта си. Да. И това да не ти се обърнат, изглежда с някакво супер гадно, обаче не е чак толкова гадно, нали? Сега, след това като разсъждавах, но се радвам, че не ми се случи и успях поне това да, да продължа на го правят много драматично там. Да, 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 Не се обърне, показват близките, М -м -м. някой приятел. Такова, но то си е шоу в крайна сметка. И какво това стигна нагоре, от кой отпадна, помниш ли? И няма значение. Също. Да, казваше се каоян Пича, пеше много добре. В смисъл, по принцип аз съм на мнение, че двама певци и артисти не бива да се сравняват, защото всеки си е уникален. Обаче, в това предаване реално хората си търсят някакви по-силни гласове, такива грамогласни, с голям характер. И като сложиш неговия до моя, просто се лечеше разликата. И ако а. аз бях на мястото на Михала Филева тогава, и аз щях да избера него. Просто за самото предаване, той беше по-добрия. Ай а то силно зависи човек. песента, на която сте състезавали и някакви такива неща. Да, и тези неща зависят. Да. И самата песен, която пяхме, беше такава за по-силни гласове. Докато моят колега е по решил. Помниш ли? Hall of Fame на The Script. Е, mm, да. За да нашия? Да, а, аз съм го гледал това. <laughs> да, да, бъде. да. Да, се съсетих, че това беше песента. Mm. А песента, с която участва... Uh, беше на Arctic Monkeys. Do I Wanna Know. С китарата, да. Да, да е, това беше много яко. Да. А, защото аз го гледах, понеже ти ме беше писал тогава в uh, YouTube. Mm. Сеща ли се? Да. Не си това. Понеже с Роби се познаваме от а, случайно от много години, случайно докато сме били студенти. Ти като ти учиш в университета, нали? Да. Да. <laughs> и аз там учих. И се запознахме, но това беше само веднъж се видяхме на едно събиране. И после се срещаме в YouTube. Mm. И аз проверявам канала ти, гледам, че си бил в гласа, нали? това му вави, аз че го познавам това момче, е бас якото mm. и, и понеже Arctic Monkeys, аз не слушам много рок. Обаче Arctic Monkeys са една от групите, дето ме кефат, альтернатив ли, как mm. се води. Не, да, неща, и, какво? и се изкефих на твоето изпълнение, даже и помня, че го пусках на някакви хора тогава. Веро? Да, конкретно. Яко, яко. Обаче, а, добре, няма да говорим много за тази тема, просто беше интересно, но според мен има голям шанс някакви хора, дето се интересуват от музика, сега да гледат, които са не са много напреднали или са, не знам. били им, какво би им казал, ако, ако, се чудат дали да участват в това предаване, например, какво би им казал? Бих им казал, че трябва да опитат със сигурност, защото това ще им даде много ценен опит. А пък ако имат невероятен талант, могат и да стигнат много далече и да се запознаят с още по-глатини хора. И то е нещо като, като коктейл парти, човек. Нещо като нетворкинг за музиканти. Нали? Да. Запозна с много да, хора. Да, в което може да се запознаеш с много хора, които мислят като теб. После правят си колаборации. Много е готино. Заслужава си. Як експириенс. А ти каза, че тогава не си вярвал чак толкова, нали? Сега това ми каза. Да. Добре, каква е разликата между докава и сега? Сега, ще си вярваш повече? Еми сега съм натрупал много повече опит зад гърба си и Успявам някакси да затворя съмненията за себе си в някаква стая, просто и да затворя вратата. Е. Може би всичко това идва от ам, яките мнения от хора, които получавам покрай YouTube канала ми, Instagram, социални медии и така нататък. Особено последните две години, откакто започнах повече да се показвам онлайн. Да. И видях, че хората идват. Ти почва да ме подкрепят, пишат ми съобщения, коментари под видеота. Да. Това ми дава някакси сигурност, че това, което правя е добре. И е яко. Що има някой, който ти се кефи, най-вероятно ще има и още, да. до които все още не си достигнал. Да. И това ми дава увереност и се чувствам добре, че това, което правя е готино. Аз в а, интрото, в представянето, аз няма как да включа всичко за теб. Да. Може би някои хора не знаят, но ти имаш YouTube канал, в който качваш авторски песни, mm -hmm. качваш кавари на известни песни, вече по-малко кавари, повече авторски, качваш битове, които и музика, която си ти правил, и даваш уроци за начинаещи, или може би не толкова начинаещи, но даваш и уроци и споделяш как ти правиш музиката си. Mm -hmm. Всъщност развиваш едно комюнити Да вече имаш над 3000 субскрайбера в много, много нишово място и виждам, че направи една много яка серия. Mm -hmm. Тази с пет 5 битмейкера семплирате една песен. Да. Ако не сте го слушали хора, препоръчвам ви намерете в канала на Роби. Поне това изгледате, се познаете с него. Много интересни колаборации. Ако не сте слушали авторската музика също, а, но, но, но мисълта ми беше следната. Дай да, дай да говорим малко за YouTube. Mm -hmm. Кога почна да качваш YouTube? Ами аз в YouTube качвам много от отдавна. Качвах някакви кавари такива. Да. Ама да супер несериозно. На любими парчета, примерно D2, Сигнал, uh, някакви такива, Bon беда в of Още преди 4-5 години, като започнах да пея. Чай, само <coughs> преди да, да продължим с YouTube. <coughs> ти си се научил да свириш на гитара с хуна уроци. Или сам? Да, като бях ученик още. На колко години беше? Ми, бях 3 четвърти клас, като започнах. Първо почвам с китарата. Започнах с китарата, ходих три години на уроци, после спрях. Да. Като станах 7-8-клас mm -hmm. и почнаха купоните и мацките и. Много рано да, е. Да. Е, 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 така е а, И после се възвърнах към музиката някъде, като завърших училище и отидох в университет. Яко. Да. Понеже учих економика. И честно сказано не ме кефише чак толкова много <сък> не разбира какво друго бих правил с живота си и бях на едно парти тогава между другото с един печал, който свираше на кита, пеше и беше супер яко човека излъчваше някакъв такъв чар около себе си някаква харизма много готина и супер много му се изкефих и си викаме аз мога да направя същото. Аз много се кефа да свиря на китара, що спрях. Що спрях. Да. И първо хванах китарата, почнах да си свира някакви мои си неща от интернет, уроци. Не бях свирил много отдавна. Това е преди... Това е преди... Това е 2011-2010-та някъде. там, да. Да, това е. Уау. преди 11 години. 10-11 години, да. Уау. Хванах китара, почнах да си свиря и изведнъж реших, че искам и да пея. Да тогава, между другото, никой не ми вяраше, че мога да пея. Никой. Само някакви много близки мои приятели ми казваха, абе, да, имаш май там, не пееш фалшиво. <laughs> как знае човек? Еми, те не, бяха не музиканти. Не те, ага, окей. Да. И бях много срамлив тогава да пея, обаче mm. си казах, искам да пея на ме и това. Mm. Записах се на вокални уроци тогава. Тръгах на учител по музика. А, uh, Даниела Станкова, между другото, много яка учителка. Тя 100% процента гледа, бе. Съмнявам се. Но, да, тя ме, тя ме, научи да вярвам в себе си като пея. Wow. Примерно да дишам с диафрагмата, някакви такива бейсик неща при пеене, които ми даваха много яка основа. И оттам вече почнах да си свира с китарата, да пея кавари, които качвах в YouTube канала ми. Ама, един път на няколко месеца кача, а после не кача няколко месеца. Mm -hmm. Но по-сериозно започнах да качвам преди около две години някъде. Mm -hmm. Първо започнах с кавари, малко по-сериозно, примерно качвах един път в месеца. после ми стана интересно да правя битове. Да. И гледах много американски такива влогъри битмейкъри, които си качваха просто процеса. Да. Имаше един печал, който и до ден днес много ме кефи, каза се Kyle Beats. Okay. Препоръчвам го за всички битмейкъри, които може да гледат този подкаст. И той ме надъха и просто реших, в един момент реших да документирам процеса си на израстване като музикант. Яко. Да, нямах цел да градя комюнити и да давам уроци, защото аз самия се нуждаех от уроци. Просто исках да документирам процеса си, Uh, да минат още 10 години, да се върна назад и да, гледа, да гледам откъде съм тръгнал и къде съм стигнал. Да. Това ми беше целта. И сега, реално, като са минали само 2-3 години, се върна назад. Ми е супер яко да си видя прогреса. Uh, Представам това... си през след 10 години какво ще е. Това ти е най-големия бенефит. Да. Добре, аз се спомням, последните години сме говорили, направихме, първото нещо, което направихме, беше една колаборация с Водците на София. Mm -hmm. И аз тогава се мъчих да казвам по-често и такова, обаче ти тогава беше много дисциплиниран вече. Беше такъв. А, аз мисля, че си говорихме нещо, аре е в събота и какво да правим и ти си такъв. Братле, не мога, трябва да си кача видеото в YouTube. Така ли да. е? Да. Сега не съм чак така. Е, развали се. да Ама да. Има, има в това да си постоянен в YouTube. Не знам, ние сме си говорили ами с тебе да. за YouTube алгоритъма. Кажи, това ли е схемата? Щото... Не знам, аз, мислиш ли, че е. мога да ти дам съвет. аз не смятам, Но... че съм постигнал, кой знае какво все се още. Ти не смяташ, добре, представи си като поч като имаше 200 сабскрайбъра. Да. Това не са малко, ако някой гледа има 200 и се чувства тъпо, хич не са малко, най-трудните са. Да. Тогава тогава мислиш ли си, е, ако направя 2000 батко, това ще Да, между другото. Мислих си за 1000 първо. Нали? Май колко направя 1000 субскрайбъра, ще съм бас и лудия човек. Наша no, аз съм най лудия. А сега да. имаш 3K и се викаш, аз не съм успял. Mm, да. Но ако се подценявам, не че не съм успял, по-скоро -по не съм... М не съм достигнал кой знае колкова, колко, все е да. още. Винаги може още, да. но не е малко, плюс това в момента за алгоритъма събовете не са най-важното нещо. Май, По да. принцип, ако говорим технически за алгоритъма, да, на това виждам и чувам напоследък и усещам. усещам. М -м. А, но Добре, да ти кажа за път, че не ти беше целта да, да създаваш комьюнити и да образуваш хората как да правят битове, ама аз виждам покрай теб, че много хора в момента се допитват до тебе за мнение, за съвети, искат да ти ремиксират песните, искат да, да им кажеш какво мислиш за техни продукции, да правите колаборации. Да. Долу на коментарите ма, да. <сълт> да кола, брат. Да. <сълт> и тъй, че си го създал това нещо. И, mm. и е много интересно, защото той е ниша, ама в същото време си разнообразен. Нали? Пеш, кавари, mm. музика, много неща правиш сам. И се сетих нещо, защото си говорихме за книгата на Тим Феррис малко по-рано. Аз пак ще да. направя референция. Хора, не, че съм много, това че <laughs> <laughs> Той има е една статия, която е... то Това е много популярно нещо. Да си мастър на едно нещо или си джакаф олтрейдс. Ти мислиш, че си станал джака олтрейдс, нали? Без да се наценяваш ли подценяваш това, да. че си джак. Мислиш ли, че си в тази насока се развиваш, да си джака в олдрейт, предвид разнообразните ти интереси и във и извън музиката? Или не? Или, и мислиш ли, че това е добра стратегия за развитие на един музикант, на един творец, на един човек? М -м, мисля, че съм подхванал прекалено много неща, определено. Кефът ме е супер различни неща в самата музика. Примерно миксинг, мастеринг, битмейкинг, songwriting, да напишеш песен, текст, музика. Това всичките са много отделни неща. Да. Да си маркетираш музиката също. Да. Ти правиш всичко това. Всичко. Той е един артист в днешно време, който не участва в лейбъл, трябва да може да ги прави почти всички тия неща. Mm -hmm. И не съм сигурен дали е добра стратегия, особено за YouTube, защото много... не си фокусиран в една ниша, а... Ти е прекалено обширна темата. Защото, например, ти ако си битмейкър и ме следиш за моите битове, ако съм направил клипче как правя бит, mm. ще ти бъде ли интересно моята авторска песен да я чуеш, примерно? Ако ти си дошъл да научиш как се прави бит. Честно ли? Да. Ами да, защото ако твоята песен Макефи и ти си я направил сам, ще ми е много интересно как си я направил. Да. Така да, добре, а обаче обратното, ако те кефи авторската ми песен, ще стоиш ли да гледаш клипче, как прави бит? Не, в смисъл, не си мо... аз да, съм да. гледал някой от твоите, защото ми е интересно, ми става М -м. интересно, аз имам някакви бегли интереси, даже ден, като ми показва тук как се прави мастеринг, да. ми беше много интересно, обаче няма няма, не е също, М -м. да, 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 абсолютно, на точка но на YouTube. това трябва ли да е проблем? Не, за го YouTube, Говорим да. за развитие, за... Ми... Не смятам, че е проблем в случая, в който просто си документираш процеса на развитие, mm -hmm. както е при мен. Да. Защото моя YouTube канал не е специално специализиран за битмейкъри или за хора, които слушат кавър песни или само моята авторска музика. Гледам да качвам разнообразно съдържание, което на мен ми харесва и документира все пак процеса. Mm -hmm. Защото, както си говорихме онзи ден, много искам да вметна книгата Стареца и морето. <рък> който не я е прочел, Стареца и морето силно препоръчвам. Извода, който аз си извадих от тази книга е, че просто трябва да вървиш по пътя. Дори да не достигнеш крайната цел. Защото просто иначе какво ще правиш друго? Ще седнеш, ще гледаш телевизия? Не. <laughs> Предпочитам да правя музика, да правя битове, миксинг, мастеринг, всичко това ми доставя огромно удоволствие, човек. И... Тоест, по-добре да правиш хиляда неща. Да, но да правиш. Да. Пък дали искаш да се специализираш само в едно, ти си го решаваш. Аз така си мисля, че е. Да, но според мен е приемливо това, че ти дори сам в момента, защото... В се занимаваш с маркетинг. Да. В голяма компания. Mm -hmm. И... Това според мен ти е помогнало да знаеш ти как да се маркетираш песните, въпреки че това термин маркетираш не ме кефи за изкуство, за нищо не ме кефи, mm. маркетираш и маркетолог също не ме Възможно кефи. е, да. И диджитал маркетинг курс както и да е, но, но това ти помага, освен това да, да знаеш всичките тия работи, ти помогнало е помогнал да направиш някакви много интересни различни продукти, нали? Да. А и в крайна сметка ти вече достигаш ниво, защото последният ти е албум песните не са, битовете не са само твои. Mm -hmm. На, на свиждане, например, бита си беше твой, нали? Да. Така? И там мастеринга го направи Бати Пешо. Да. А, и миксинга също. Да. И видеото Мат Сторис. Обаче, това как ти да е? а, но, но сега имаш битове от 3-4 различни артисти в нови албум. Да. Та да кажа за нови албум. Има, mm. ли го тук някъде? Има го е тук. Е. Я да, един диск. Това записва ли там? Ето, Ето го. Да, да, да покажем. А, я тук като микрофона, там трябва да се види. А, това, за тези, които слушат, това е, Роби показва новия си албум в момента, който се казва Гледка към Рая. Везъл момент го забравя, Гледка към Рая, с а, неговите песни. Има фотографията на а, обложката е направена от мен, без да се фукам. Да. Обаче тя няма да изглежда така без а, Марто, как му беше Ника, А... Артистична. Инстаграма. Мартин Димитров се казва. Добре, ще му слоям отдолу инстаграмите. Той е направил Тия песни имаме... Леля, дали беше <laughs> Димитров? Нали пише, бе, бе? Абе, Марто. <laughs> Изложихме ли се? Мартин Димитров. Да. Е, Димитров е <laughs> Марто. А -а! Колко Добре, не запомня сега Окей, така пистим. А, -а тук има битове от колко битмейкъри? Ами тук има един пичага а, Даниел Лазаров. Mm -hmm. И Марто, друг Марто, не той от обложката, Империал. Империал, да. И Imperial. аз. Същност, трима сме хората, които са правили инструменталите. Мастеринга? миксинг, мастеринг, всичко съм си направил аз. В новото студио? Не, вкъщи. А, <laughs> защото още нямаше новото студио. Да, да споменем, че е новото студио, между другото, е на 3-4 дни. Да. То мирише на новото. Мирише, да. Да. <laughs> да, много да, е яко. Добре, а, искам да говоря на студиото, при това за албума. Тук вече си избрал музиката, я направи някой друг, ти си написал текста и си изпял песните. И си да. Ме да. то не беше да го избера, по-скоро... Как, ста... как избираш? Как, избираш? как избираш ти? Не стига, че си битменкър на всичкото отгоре. Как си избираш някой, на... че искаш на тоя бит песен? Ами, пъ... всичко започна с този печаля Даниел Азаров, който прави много яки R&B битове. И никой друг в България не съм виждал да ги прави такива. Защото не много хора слушат такава музика. А мен е много ме кефи И просто му казах един ден, аме, прати ми няколко бита да видя какво имаш, що ми прати десетина. И си избрах а, три от тия десет, които си купих от него. И си казах, с тия битове трябва да разкажа някаква история. Mm -hmm. Тогава вече бях създал и твоя вайб. Да, която е фичеринга с Миш Маш. Да. И Стари спомени също беше една стара песен, която се връзваше в тази история. Да. И другите, понеже бяха дарк такива битове, ги използвах за същия случай. Уху. За Стари спомени на колко години са? Стари спомени е една от първите ми песни. Между Ever. Да. Но сега влезна, въпреки че се развил в тя да. В след няколко години по-късно въпреки че се променил, развиваш се сега да е излез на бял свят. Да, знаеш че стари спомени я написах в момента, в който бях на в Лисабон. О, oh, вау! Wow. Да. А, май беше една дъждовна вечер. Лисабонска. Лисабонска, в която не можеше да излезеш навънка. Mm -hmm. Обаче през прозореца се, се виждаше буквално целият град, защото ние живеехме на петия етаж. Яко на една сграда в Лисабон. Виждаше се целият град, реката и валеше дъжд. Е, стига. Да, и беше много такова. Дарк. И седнах и написах я тази песен. Но беше ли в някакво такова настроение, някаква връзка или нещо. Еми да, тогаваш, тогавашната ми бивша приятелка мотивира тази песен. Да. Това беше преди... 4-5 сега... години. Да, сега излезе на бял свят. Сега излезе на бял свят, защото много се връзваше с другите песни да. от албума. Да не се предсняват хората. Да, да, да. Да. се предсняват хора, всичко е мислено. <сък> а, мен любимата ми песен е, може би, последната. Всички ме кефат, честно казано. М -м -м. А, на, на Марто Бита най-ново ми допадна. Единствена. Да, и тази песен много ми харесва, защото споделяш Проте, аз моля ли да я пусна тук на фон? Може? хората може леко да я пуснат, че слушат. Може, да. А, Сега ще разказваш за пътя си, човек. Ти от мута, не? Си, mm. Якия хъсъл, тук възпяваш хъсъла. Да. Това ли ти беше идеята с нея? Или? Защото на мен това ми говори, пък <сърт> да, да. това ми говори най-много. И това, че сега единствено лицепей за жени, също ми помага да ми харесва, обаче някакси не ми е основния фокус. Просто Минето... В момента съм концентриран на себе си. Това ми, да. това, това ми казва тази песен. Mm -hmm. Аз да, съм концентриран на себе си. Знам, че има много хора на света Точно и има така. правилни и грешни хора. Нали? Ей, това много добре да си я разбрал. тая песен не е само за жени. Да. Тя е като цяло за... за това, че... винаги нещо може да бъде заменимо. Да. Не е само човек, според мен. Да. Има ли незаменими хора? Ми не смятам. Не смятам. А, има много трудно заменими хора. Да. Но не смятам, че има за, незаменими. Не ме разбирай погрешно, просто ако живееш с мисълта, че има незаменими хора, да. се превързваш супер силно да. към тия хора и после супер много страдаш. Да. И то може да не спре, нали? Да. Пулките, които аз съм си взел, нали, и сякаш като стана въпрос вече за жени, защото единствена в женски род да. е, че силно привържеш ли се към някой човек, после го загубиш, страдаш много, обаче винаги идва после някой друг. Не идва ли винаги някой друг? Може би да, да, идва. Винаги. Дали е какъв е, е, не се да. И това по пътя на лойката означава, че той е първия, дете си го мислил за единствен и незаменим, той сам те е изхвърлил от живота си, но после си го заменил. Да, ако така се е случил. Да. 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 Или ти си го изхвърлил пак. Или ай да не кажем, свърлил, но Тъй, нещата се включал. Да. Сега е хората да не си помислят, че мразя други хора. Просто идеята на песента е, че аз се чувствах в момента, в който я писах, пишех мотивиран, че няма нищо незаменимо. М и беше като страхотен край на този албум, ли, с да. такива някакви гадни чувства, да завърши с нещо по-мотивационно. Яко. Ай, и ти си е писал по коледа някъде? Да. Ти ми каза, говорихме да. си в видеото, ако искате да вид как Роби разнася албума в центъра на хората, <laughs> които си го приордърнаха, ясно помагам, може да видите видеото да. което да кача в канала. М -м -м. А пък... А, а пък... А... Чакса. А пък тя е най-скоро написана. Да. Тогава вече беше решил, че прави студиото, нали така? Търсише място. Да. Да. И го имало и това на Нали? Да. И вече е стигнахме до студиото, брат. Това е една... Кажи ми, това не е ли една осъществена мечта? Да, човек, аз ония ден седнах тук на дивана и се огледах и не можех да повярвам какво се случва. Не. Това е моя мечта от не знам колко, колко години. Просто исках да си имам такова пространство, в което да се заключа и да съм креативен. Далече от всичко, от света, от хората. Да, то тук и не се чува нищо. Да, то е акустично третирано, супер много инвестирах, направих си го да звучи супер. Вече имам и някакви клиенти, които идват да обработват музиката си при мен, което също е сбъдната мечта. Тоест, Право, много яки неща се случват. Тоест, вече освен, че си фултайм работиш, вече имаш и сайт Хъсъл, mm -hmm. който ти е фриланс проекта. Да. Или студио проекта. Да. Като измислиш, измисли ли го името? Още не съм. Не, ще измислиш име. Много е яко студиото. И, и, ти пожелавам да, да правиш тук с много яки хора да записваш. Мерси. А, разкажи, не знам, мен, мен, мен става много интересно. Тук тия неща се мърдат, примерно, това нещо, <laughs> да. Ами тия неща се мърдат, защото исках да мога да си ги взема след това. Да. Защото помещението съм го наел, реално. То не е мое. Е, да, разбира Единият вариант е тия неща да ги забиеш за стените и да ги залепиш. Mm -hmm. Бас, обаче после, като ги отлепиш, трябва да, да ремонтираш, да бодисваш стените и стана много mm, мазало. Е, е. И за да си спестя тези усилия, решихме с човека, който ми ги прави просто да забием ни рафчета на стената, да ги сложим панелите отгоре, за да може после да си ги взема, когато си тръгвам от студиото, да, след няколко години, надявам се. Когато ми потреба по-голямо. Аре, <laughs> да е скоро по-голямото. Еми, яре. С, сега над какво работиш? Какви са първите проекти? Искаш ли да споделиш? uh -huh. в студиото. Сега работя върху третата част на 5BG Beatmaker с One Sample. Okay. Която ще е брутална, с много готин Известен артист да а, ще бъде най-яката до сега да и за нея ми отнема доста време да монтирам верно да. Защото съм много кадри. Окей okay. и е доста времеемко. Другото което е обработвам и пито новото и на мишмаш. Окей. Okay. Което ще излезе може би една две седмици след като ти пуснеш този подкаст. Окей. Okay. И работя по още няколко мои авторски парчета. Това да не издадем тук за феновете на Миш Маш. Не, той леко. си го обявил няма бил. И работиш по твои авторски парчета? Да. Тоест YouTube, а, клиенти. И имам и още други клиенти, които няма да споменавам сега. Да. Но да. П Пак с микс <назначен> и мастеринг. И битмейкинг. Компу... Да. И отделно от 9 до 6 имам работа в маркетинг сферата. Да която не спира. Така че има Но какво да с... правя. Но те се портва. Какво mm, да. са... Добре, Наскучая. кажи ми сега каква е разликата мен. До вчера работеше буквално от вас. Mm -hmm. Там се беше третирал стаята, беше си направил сетъп, имаше място, което нали да твориш. Сега си тука. Вече от няколко дена. Да. Каква е разликата? Ами все още не мога да я усетя много, защото съм от много малко време. Да. Но е някакво... Все едно сънувам. Дърво. Да. М. Вчера беше за първ път за първия път, който дойдох сам тук, а... защото преди това нали правихме едно парти, М, да. откриване под 15 човека дистанция. Си. Да, Само всичко за... беше окей да. okay. <сък> и вчера като дойдох ми беше много яко, просто студиото звучи супер по-професионално вкъщи, М. защото е третирано. Това е първото, второто изглежда много по-професионално, много яко, чувствам се като сега могат клиентите да дойдат тук. Да, да. Е, да, но да, чувстваш се, защото имаш инструмент. Той е един инструмент това студио на практика, което ти mm -hmm. помага да си повишиш качеството на работа. Да, да, да. да. Но, но иначе като... Да, то е рано да кажеш, защото не, като дисциплина и методика на работа, може би още не можеш да... Още е рано, да. Да. Днеска от колко часа си тук? Ами днеска съм тук от обяд. М -м. Работих хоум офис от студиото. Да. След обед. И след като свърших работа, също си до дойде и си да. започнахме да записваме тоя подкаст, така че съм тук от обяд. Добре, един работен ден твой имаш стандартно работно време, понякога предполагам флексибъл, сега всички да. сме хоум офис. Uh -huh. Ставаш от 9 до 6 и кога правиш музика? Уикенда? Еми вечер, вечер, след 6 и уикенда. Колко, това колко часа на ден са активност, средно? Ми ставам в 8 в 9 почвам работа и... Между другото, аз гледам след 10 и половина вечер да, да, да не правя нищо. Верно. Даже да. си изключвам социалните медии интернет. Ако съм много в хайпа? От един месец. Ми, ако съм навън, примерно, или, или, на парти, тогава не. А ако си много във филма и в момента правиш някаква песен или нещо, бачкаш, твое си Прекъсваш ли процеса в един момент? Не, не. Ако е за креативен процес, за песен или някакви такива неща, не прекъсвам. Обаче, примерно интернет, социални медии, прекъсвам след 10 и половина. Това е последния месец? Да. А, и я а кажи, как, как върви този експеримент? Много добре. Силно го препоръчвам на тебе mm -hmm. и на всички, които гледат. Преди това, преди тоя един месец, много трудно заспивах, брат. Така ли? Да. Пробвах какви ли не неща, примерно да. температурата да следя в стаята. Да, това е важно, да, да не седя на леглото преди да заспя някакви е такива. Обаче това, което ми липсваше, беше, че във всички ситуации си цъках на телефона. Да. Реших да оставя телефона след 10.30, аз селявам към 11.30-12, тоест идва около час-час и половина да. без телефон, без интернет. Да в най-добрия случай и без екран, и без а, лаптоп. И, какво правиш то един час? Мечта. Читашки? Или ще слушам музика, или си свира на китара, обаче не гледам в телефон. Да. И заспивам супер бързо. Верно. Да. Яко. И се наспивам много добре. Но през се преди алармата. Но през деня си бачкал. Да. А нещо друго променило ли си? Мисля, че почне по-активно да спортуваш също. Ти лято тичаше много. Да, сега ходя на фитнес. Но това в този месец ли го почна или е е смисъл това друго промяна? Защото обикновено ти знаеш, hmm. като правиш рекламни кампании, ако искаш да разбереш дали промените работят, трябва да тестваш само едно нещо, нали? Иначе, да, да. Тук теста над няколко неща ли е? Не, аз винаги съм си спортувал. Не бих казал, че сега съм започнал. По не, не, аз не казвам това. Просто няк... нещо друго променили, освен това, че си махнал екрана един час преди. Hmm. Имаш предвид за подобрението на съня? Да. Ами. Не, може би не. Също знам, че ми отказваш често да ядем динери. Опитвам се да ям здравословно, но в, в момента гледам да качвам килограми и си позволявам някакви такива. Е, да. добре, от време от време. Тоест, това е, е едно нещо, което си променил и ти е подобрило качеството на съня и продуктивността. Телевизора. Да. Е Всичко. Чувствам се, през деня по-добре човек. Да, просто Аня... се наспивам много е важно да се наспиш. Аз много това е не важно. го осъзнавах много е важно човек преди лягах и, и и мозъка ми се в мозъка ми се въртяха хиляди мисли М -м -м. и то безмислени да и дори М -м. не можех да си обясна но, но, защо, но какво общо има това с един час без екран, тоест и ми ти... мисля, че просто поемаш супер много ненужна информация, точно преди да заспиш, когато ти възбужда мозъка и почва да мислиш да и мозъкът ти не е такъв готов. Релаксирал да заспи да и мен ми от отре... мен ми отнемаше час два за да заспя да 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 и като заспя Добре, в 2 часа ще. и се събудя в 8 и едва му ставахе и, и става е така не знам дали се визуално става е така като аз сега а другото, което промених между другото е когато не можех да спя ставах в 8 и натисках сну постоянно да до 8.30 през 5 минути да и си казах сега винаги става е с първата аларма. На, и го правиш. Прагу и целият ден е по-як. Да, яко. Силно препоръчвам. А, а, имаш ли други, друг тип навици и рутини, защото сега е много модерно се говори mm. за рутина. Аз също говоря, тествам някакви неща, а, които като човек, който има фултайм работа и вече има и студио и работи, издава песни, албуми и прави YouTube видео и нищо. Други неща, които са такива типси или навици за продуктивност, които знаеш, че ти помагат и ги правиш задължително. Да. Ами, това, което помага за мене и бих препоръчал на всички, е да си напишат цели. Mm -hmm. Аз имам примерно записани краткосрочни, средносрочни и дългосрочни цели, Да, които си следя почти ежедневно. Да, почти ежедневно ги следиш. Ми да, просто ги поглеждаме така. Да. Къде си написав? През ден, през два. Имам си пише? една презентация в Google Docs. Яко. Да. Сега ще хакна <laughs> Аз ще я покажа после, няма проблем. Не. Написал съм си примерно какво искам да постигна следващите три месеца. шест месеца. Да, срока е много важен. И гледам да е на три 3 месече. Краткосрочно. Краткосрочното са ти три, Да. Шест е средно за теб. Да. Или, а дългосрочно? Две години. Две години ти е дългосрочно. Да планираш ли в повече 5 10 или нещо друго ми не може би трябва да започна не знам трябва ли не знам ти правиш ли го ми аз имам подобна практика като твоята последните някъде 3 години му mm -hmm. а, а, си го правя си правя сетъп за годината ама аз си го бях направя първия път беше някакъв към пролета така че не ми е точно цикличен mm -hmm. но си правя сега в началото на годината задължително за една година и за 6 месеца Uh -huh. И другото ми е, спрямо от тия 6 месеца, които искам да направя нещо, си, си казвам, окей, какво трябва да правя аз всеки ден, за да мога наистина след тия 6 месеца да достигна до тази цел. Това е много яко. И, и почвам да си, да си правя на по-краткосрочно... някакви малки стъпки. Да, ежедневно, какво трябва да пачкам. Uh -huh. Но това ми е, човек в една година ми е, и другото вече си го представя малко, но то... Знам някои много сериозни инвеститори, бизнесмени, някакви хора казват, че ти буквално трябва да планираш 10 години напред или 5. Mm. Обаче, замисли са, са ние сме сравнително млади, ама, арек, почти на по-30 сме, да чукат на прозореца. <laughs> Обаче, като си, си бил на 20, моли се въобще ти... Не. Къд... Nee. Брат, ти отли си? В смисъл? Mm. Аз ние учихме тогава финанси и економика, mm. счетоводство в, в, университета, бачках в някаква финансова фирма. Въобще не знаех, че почна да правя маркетинг, че и така, нали всичките тя, както ти с музиката. А сега между другото много 20 годишни момчета и момичета имат цели, което е много яко. Те тия след нас са водата Z Generation, нали така? Ма това е много готино. Z ли са Аз си Ние сме милениал. Те, те са супер ориентирани. Те имат цялата информация от раждането си. Направо. Да, да, верно. Са, so, ние гледахме PFRQ и телевизия. Нашите mm. родители са били първите с телевизия в България, да кажем. Да, да. Горе-долу, като по-млади. Сега тези зараждат се с таблета, брат. То е много страшно вече това. А, обаче смяташ че това им дава, че това ги кара да имат по-големи изисквания във всичко. Да. Примерно в работа, в отношения с хора някои по-амбициозни, да, други по-мързаливи и направо ги кара да са депресирани от раждането си. смисъл, имаше едно а, с някаква жена в Япония или беше в метрото, дето получила паника така, че е паднала батерията на телефона. Стига, Да, и това не е шега, това е реалност. Е... Да. Ти представи си за какъв атачмент говорим тук, нали? М -м. А, така че има и плюсове и минуси, но, но, виждам много, аз имам, имам клиенти вече, деца на по на 19-20 години М -м. вече. В смисъл, човека ми няма да правим контент, различ, той прави бизнес. си кого... след 10 години къв ще е този човек. Ами, а, на, пред, не знам. Най-вероятно, много повече от нас на нашите години сега. Е, брат, това, това е сравнение твърде абстрактно, разбира се. Да, да и аз, да. и, и аз като бях на 19, си мислих, О, на 28 вече аз пак колко не съм някакъв милионер, не знам къв ще съм, нали. То просто съм гигант корпоративен. Или не знам какво съм си мислил, честно казвам всъщност. А, а ли си си дали съжаляваш, че като си бил на 20, не си с, бил с този кол, кол с който си сега. М Или си благодарен за нещата, които си живял. Примерно, пътувания, партита такива неща. Чай, мацки... иска закаш, да че от партита не съм направил нищо. <сълт> не, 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 Просто искам да кажа, че аз като бях на 20, в моята глава бяха партита, мацки Някакви такива прости. А сега не са ли, извини? не. Не, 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 чак толкова. ами не. има някакви по-яки приоритети. Знаеш какво? Та работа, дето ти ми разправяш он ден за един по-възрастен човек, дето си говорил, и аз го бях на твоите години с моя къл. Да. Брато, ти почва ти да ми задаваш въпроси вече, обаче това е пълен булшит. Няма как да стане. Времето няма да се върне назад. На тия години съм стоя къл, Знам, че след някакво време съм с друг, mm -hmm. но имаше и хора, като бях по-малък и ми казаха, ти ще видиш, като порасти с малко, ще дойде друг къл. И знаеш ли какво? Дойде друг къл, обаче не дойде техния къл. Разбираш ли? Не дойде това, де те са очаквали, си мислили, че ще ми дойде. Тъй, че тази работа въобще не я съжалявам, въобще не я мислям. Много рядко се сещам да си а. кажа. Просто примерно скоро сетих, че защото аз се чувствам, ей сега как стоим с тебе двамата с тия шапки назад с козирката. Тук се правим на креативни. Да, сфера по 30 не, години. Не, да. А, а, и, аз се чувствам постоянно като келесно 18 години мен. И аз между за другото. Знам, че не е така вече. От 18 а. до сега съм побачкал доста. А. Но не знам кога спира това усещане. Според тебе кога спира? Дали след 40-50 спираш да се чувстваш като на 18? Не, не знам. знам. желанието ми е да продължавам да го запазя, да се mm. чувствам постоянно така. А, яко. Въпреки, че не мисля, че съм някакъв безговорен и безхаберен. Mm. Но да, не, не съжалявам. Ти, ти съжаляваш ли? Ами аз, защото точно покрай Нова година бях изпаднал в една така драма, че ставам на 30 скоро. Да. Обаче всички драма. Беше ме супер много страх човек. Защото аз съм на 29 момента, лятото стана на 30 и ми беше такова, леле ставам на 30, какво ще правя сега, аз съм възрастен мъж. Mm. Обаче после си казах, не знам какво стана, гледах някакво клипче или нещо, ме мотивира, че има толкова много години пред мен и пред нас още и другите хора, които са на подобна възраст които те първа ще достигаме пика на възможностите си. Да. И нищо не е още загубено. Не, е, рано не. Е. И, и рано 30 е някаква яка възраст. Особено при мъжете. Защото ако се погледна назад, на 25 и на 20 като съм бил. Пълна шматка. Пълна шматка. <laughs> Сега харесвам себе си много повече визуално, как се изразявам, всичко. Да. Um, um... Ние май си говорихме пак с тебе скоро, но те мъжете между 30 и 40 са най-атрактивни. По принцип, това е ме пика, нали. Mm. А, поне. Но в момента някакси се измества, сякаш това. Преди нас, поколената преди нас на по 20 вече и 2-30 са имали са били вече родители, и така нататък. Докато сега повечето са депресирани сингълс на 30. Mm. Имаш ли такива наблюдения? Мислиш ли, че масло Депресирани сингълс на 30? <laughs> Ми, не знам, не, в моя социален кръг като че ли няма чак толкова такива хора. Всички. Това, което забелязвам аз покрай мене е, че всички на тази възраст са супер надъхани да се развиват. Да. Имам доста приятели, които са на моя. Супер възраст, надъхани и... да се развиват. Да. Ма това мислиш ли, че... Кои са тия хора? Твоите приятели, които ти си избрал да са ти приятели? Може би в моя социален кръг... Или само са да. хората в България така? Не знам, май хората в България не са, така, не са така, но нямам наблюдения за да ти кажа. За всички хора в България. Да, може би аз съм си избрал хора, които искат да са надъхани. И такива, такива хора дружали, не знам. И това, което аз виждам е, че хората покрай мен на тази възраст много искат да се развиват в различни сфери, не се интересуват от това, че са сингъл, примерно. Mm -hmm. Не се страхуват от Числото. Mm -hmm. <laughs> и така. Ама тип... А, това е много яко. Но тип... И, а, избираш ли си целенасочено да се заобградявам от такива хора, които, примерно, имат много интереси или пък имат конкретни интереси или пък са много мотивирани да се развиват? Не, то май става подсъзнателно просто. Mm -hmm. Мисля, че подсъзнателно на теб ти е по-приятно да прекараш време с хора, които те мотивират и ти ги мотивираш теб. Да. Отколкото, примерно, да се събереш с някой да гледа телевизия, те я знам. Са някакъв супер да, рандъм, то например, не е лошо права. да гледаме телевизия. Не е лошо, нали някога. да си чилнеш. Първо, не знам кое го прави вече. Но, да. добре де, а, а, такова. Имал ли си период, в който се се чувствал, сякаш хората около теб не са точните хора за теб като човек, като артист, като професионалист. Ми. Имал съм периоди, в които съм се чувствал, че искам да познавам повече от такъв тип хора. Да. Да. И какво се случи? Никога не съм имал период, в който хората около мен едно да са ме дразнали и да съм искал да отида в друг социален кръг. Да, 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 да. По-добре го казват, ти си по По-скоро да. <laughs> по съм имал някакви хора, на които много се кефа. Да. И. И съм искал да имам повече от тия хора в живота си. Да. И много се радвам, че напоследък се появяват все повече такива хора. Как, как, как става тази схема? Ми, просто като си вървиш по пътя, като стареца е морето. Да. Отиваш за риба, брат. И те идват. Качваш се в лодката, отиваш за риба, 85 дни няма риба, обаче ти пак отиваш за риба на 86-тия ден и се появява рибата. Рибата идва. Да. Това, това, е и за хората, и за връзките, и за музиката, да. и за продуктите, и за парите, може би. За Надявам всички. се да е така. Да. Ами, това е една от причините да го почна този подкаст. Аз mm. не исках да го почна сега. Аз исках да го почна при 3 години. Да. Честно казвам. Ти си ми казвал. Да, но ето сега ще го кажа пак. <сък> <сък> На хората. Mm. Аз за това качвах и в uh, YouTube. И в един момент, защото имам аз имам прекрасни приятели, които си ги имах и преди. Ето, mm. е един от тях е тук в момента ни помага да запишем аудиото, нали. Радо. Ева, Радо. И uh, той, той е право е прав... такива е интересни неща и преди но. Uh, съм искал, примерно не познавах никой, да ето снима mm -hmm. И аз излизам с радост, излизам с... И чакай е някакви хора, и ги карам там да ме снимат и да правим за YouTube а, а, а ние сме излезнали, пием, бира, при mm -hmm. такъв. Искам да не, не познавах такъв тип хора. Обаче, като почнах да си качвам нещата, да си говоря глупостите там, никой да не го интересува от мен, обаче тук ме. там почнаха да се появяват някакви хора. И съм много щастлив, че стана. И след и си казах, нали, аз няма да го правя на този подкаст. Обаче осъзнах, че искам да го направя, защото искам да срещам още такива хора, mm -hmm. още по-яки хора да си говоря с тия, които вече съм срещнал. Както с теб, този разговор ние си говорим някакви неща, но точно толкова целенасочено не сме се аля. да, бе, да. И, и, знам, че ще, за да стигна до хора, които са били като мен, mm. нали? И са като мен и искат да, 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 се срещат с интересни, креативни хора, които говорят на български. Нали? Да, и да. говорят на български. Нали? Аз не съм Тим Ферис, дето среща, те среща с топ лидерите в света нали, mm. които са от различни националности, говорят на английски, говорим за хора, които са тук в нашата малка България, бутат, гърчат, mm. бачкат, бачкат фултайм, да могат да се плащат найма на студиото, да си правят музиката, нали и да се развиват като артисти, да издават албуми, да имат участия, mm. живот и здраве на да. живо пак, mm -hmm. кога ти беше последното участие на живо? Малък човек. Участие на сватба води ли се? Да, да, да. И пях на една сватба лятото. Лятото? Да. о, да, аз си го помням, ти ми разказа. А, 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 в, на концерт или на клуб или нещо? Ами... Не знам, не си спомням, защото аз имах един период, в който бях на кораби. Да? Бил си на кораби Не съм ти разказал? Не. Веро? Е, знаех се, че трябва нещо в този подкаст много да чуя за тебе. Да, е, бях 4 месеца на кораб. Къде? Балтийско море. Стига е. Да, е. О, oh, чакай. Да, Седмо. Спомена... Да. Я кажи още Балтийско море. Mm. Това е яка, яка регион. Аз съм прекарал време там. Ми пътувахме от Естония до Финландия. Всеки ден по пет пъти. Да, говорили сме за това. Боже, как му забравя толкова да се изненадам? Ето, такъв слушател съм аз. <laughs> Скъпи приятели. Да. Идеята е, че тогава свирих по пет пъти на ден на сцена. И то само кавари с китарата. Да. Толкова ми беше втръснал брат от кавари и от участия, че си казах не, ще си почина малко. Да. Точно тогава се прибрах и почнах да правя битове и авторски песни. А... И много, много рядко имах участия. Ма какво ти даде това? кораба ли? Да. Ми даде ми самочувствие да бъда на сцената. Не се притеснявам чак толкова вече. Мато от тази пандемия вече толкова време мина, че сигурно първото участие, след това ще се притеснявам пак. Е, ти всички се вълнуваш много. То винаги има притеснения, аз ти, не ти говоря, че изобщо не се притеснявам, обаче не е като преди да, да трепера и да не, не мога да си поема въздух. Защото ако няма и тръпка, няма да е яко изобщо. Но точно се бях надъхал пак да правя участия да. А, а ти... и стана пандемията. И сега нямам търпение човек да отворят неща. Нали? Много искам. Чакаме ще го убива всичките социални канали. Mm. Да. А, ама виж трябвало да се случи. Да. За да го оценим. Да. А чакай, бе, коя година, кога, кога си бил би точно на то кораб? Ами. 2019 зимата. А това е гордо-скоро. 2019 зимата. Ние сме. Или 2018 зимата. Ще, ще Преди 2-3 години. Шо, да, три, шо, преди 3 години. Се какъв е бил шанса, примерно някакъв период, в който аз съм, защото съм пътувал няколко път тален Хелзинки. Така ли? Да, с Мега стар. Не, Помнеш, не, А, тя а. малката водка ли е? Не, е много малка. Не, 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 аз с една малка най-вече съм. А. И, не е малка, но имаше на два ли етажа... бар вътре. Да, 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 имаше, да. И а. такъв огромен магазин за пиене. Не. Е, значи не е това. Тя е бързата. Но какъв ще... Не, веднъж май е с голямата, но какъв ще, ще... Шанса се засичем там, е шанса да засечем там, Е, не, Или да сме се разминали. Познаваме. Е, да, е, да, сме се разминали. Да, да. Anyway, това би ти било. И ще ще е, това не е ли оен общежитието в, в студентски? <laughs> <laughs> не, не. Уау, това, това, би било яко. Но ти за какво замина тогава? Кое те накара? Какво, Що, искаш да, да бачкаш малко или? Тогава работех една много гадна работа в София. Да. И ми предложиха е това да замина, да свира Да. И прозвуча много яко да изкарвам парите си с музика. Да. И Про директно... Директ като мечта? Да, тогава да. Тогава да. да. Сега? Сега не. Защото не искам да съм артист, който свири кавари. И да. затова си изкарва преханата. Не, Защото... Е лошо. Си. То, е, то не е лошо, но просто има прекалено много такива хора. Да. И то... това е омръзва. Тоест няма как да се отличиш. Mm. Тоест ти си решил, че бачка с друга работа, дето да не е музика, и ще отделяш екстра време, за да се занимаваш с музика, но ще си правиш авторските неща. Точно така. Не, Прибрах се от кораба и си казах, не, това с корабите не е за мен, но самотен живот. Всеки ден правиш едно и също: свирше и същи песни. Просто е като една рутина, която но психически те изтощава. Mm. И си казах, че ще пробвам пак. Намерих си много яка работа, между другото, която съм до ден днешен, много яки условия, развивам. се върна. Там. Да. От колко време си в тази работа, дете са? Ми две години и половина. Веринайц. Развиваш се, знам, че скоро те смени стана синьор, нали? Да, скоро ме повишиха. Тоест, там. това, че си бачка, че хаса овършен. Ти пречи на работата, не си някакъв човек, дето се скатава там. И си, такъв, дет се развива и зараства. Не, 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 не се и... скатавам. Да който гледа от компанията. Да, не. не той, той е показателно. Е да, бе, те, си, те, си, знаят хората, че не се искат Аз нямам да, те, кажа, те, те, си, да те, си, те сте повишили. Тоест, нито. Да, всъщност. Тоест, ти или си мотивиран човек и бачкаш, каквото mm. и да си забрал, разбира се, и, и хасоваш, или не си, нали, и не, и не правиш тия неща. Да. Въпреки, че сега всичко звучи много помети масло, обаче съм е... имал е много ясно от много трудни моменти тая работа, да, които съм преодолял тегаво. Например, И, например, много, много такива натоварени месеци е имало да. покрай Black Friday или back to school такива. Те по западните страни са по известни тия кампании. Имам много натоварени моменти, в които не съм имал никакво време за музика. Приемно да работил съм много. А, как, как се чувстваш тогава в тия моменти? Каше ли си аз време тук на един бит да направя ми да беше ми много за него. Психически се да. чувствах психически физически се и физически изтощен. Мислех си абе, дали тая работа е за мене да дали не съм потфанал супер много неща. Обаче като се поуспокоиха нещата и някакси всичко за сега поне се по и успявам да да живея и двата живота едновременно. И този на музикант, и този на маркетолог. Кавички. На, бизнес. Бизнесмен. Двата живота на Робен Николов. Мисля с това да, да, завършим. Вече аз забравих да гледам колко време сме записвали. Много ми беше приятно. Но искаш ли нещо да кажеш за финал? Искаш ли да препоръчаш прямо друга книга, освен тази от Стареца? На, от, от, Стареца и Морето. Освен Стареца и Морето. Ами, Друга книга, която прочетох на скоро и много ме е класиката Кръстника. Вау. Wow. Да. Препоръча ми я най добрия ми приятел и съквартиран Дидо. Дидо, ако гледаш, е Много е яка, можеш да си вземеш много пулки от нея, направо. много готино. Я е написал Марио Пузо, няма нищо общо с филма. И филма е готин, обаче самата книга е прекрасна история с много пулки. Я препоръчвам на всеки да я прочете. Някой ден, ако се взема малко по-дълга почивка, не съм някъде, мм, mm. защото тя дебеличка да около 400 страница Лятото толкова се пусна пак на някоя кампинг, ще ще се замисля и аз да я прочета. Ами добре, Роби, чисто ново студио пак. Мерси, че Мерси. ме прия тук днеска. Мерси, че дойде и благодаря ти за поканата. Мерси, че ми помогна а, и ме съпортваш с много е неща, знаеш. Мерси на Радо, който този път ни помогна с аудиото. Мерси Радо. Fanatic Studios, ще сложа и към това информация. И приятели, които все още сте останали да слушате, може да споделите този епизод с ваши приятели, може да ни последвате в нашите социални канали, ако сме ви станали по някакъв начин интересни и останете, останете до скоро, за да видите и чуете кои ще са следващите гости. Ако имате реквести за такива, пишете ми. Ако въобще искате нещо да ми пишете, направете го. Последвайте Роби и слушайте новия албум. Изгледайте новите клипове и ще се видим отново и чуем съвсем-съвсем скоро. Чао! Чао!